А сега Мазир Суа. Добро подаване в наказателното поле, като сподели, че все още няма предложение за удължаване на неговия договор. Нещо, което притесни феновете на моряците. Първа възможност за домакините в този двубой. Деня в Барселона, футболист с марокански корени. Успя да преодолее с лекота един от най-стабилните централни защитници. Левски сега опитва да бъде отново активен. Подаване в наказателното поле към Рикардиньо, който остана под топката. Марин Петков. Лима. Добро подаване в наказателното поле. Възможно за Галчев. Изстрелът е точен. Страхотно обръщане и поглед от страна на Фабио Лима. Подаване. Още един изстрел към вратата на Дюлгеров, който отново успява да улови. Подкамва обаче своите съотборници за малко повече спокойствие. Имаше и рикошет там в кръка. Последните няколко месеца най-често се говори за евентуално напускане и изходящ трансфер. То това е той. Ето го и първия шанс за Черно море. Този път обаче не към Атанас Илиев, а към Мазир Суа. Добро подаване на Мисович към Марин Петков, който моментално потърси Рикардиньо в наказателното поле. Черно море с една добра възможност. Калкан. Удар, който е блокиран. Илян Илиев след това. Карло Сухене блокира удара му. След това, вдъхвайки кураж на своите любимци, Левски с поредна атака. Галчев покрай вратата. И все пак, очевидно на лице е бил рикошет в тялото. Лима. Логично влиза навътре. След това обаче комбинира с Галчев. Подаване в наказателното поле. Късмет за моряците в тази ситуация. Лима. Камислович. Разочароващо. Паза в предни позиции за Васил Панайотов, който достигна до топката. Марин Петков обаче. Йордан Петров. Очевидно ситуацията е била чиста. Ето го и шанса за Черно море, който варненци чакаха толкова дълго време. Галчев, стена пред него и Иван Дюлгеров. Изстрелът е блокиран.